В катедрата по акушерство и гинекология на Анадолския медицински център усилията са насочени към доброто здраве на жените през всички етапи от живота им, чрез рутинни годишни прегледи, скринингови тестове и други превантивни методи. В катедрата се третират всички здравни проблеми, засягащи жените с помощта на международен опитен екип от тясно специализирани експерти. Безплодните двойки, лекувани с последните технологии и най-новите модерни методи, се радват на високият процент на успех в секцията за асистирана репродукция. В допълнение към техниките за изкуствено оплождане, като вътрешно-маточно осеменяване, оплождане инвитро и вътрешно-цитоплазмено инжектиране на сперматозоиди, за получаване на сперма се извършват и хирургически интервенции, като асоциация на сперматозоиди в тестисите, тестикулярна екстракция на сперматозоиди и подкожна аспирация на сперматозоиди. Ембриологичната лаборатория притежава превъзходна техническа инфраструктура и опитен персонал, необходими за осигуряването на всички възможни методи за лечение на стерилитет, включително и изкуствено, механично или лазерно стимулиране на съзряването на зародиша, замразяване на ембриони и бластоцитни култури. Доктор Айдън Аричи е инвитро специалист. Той разпределя работата си между пациентите си в Турция и преподаването в САЩ. Споделя, че обича пациентите си в родната си страна, защото в тази част на света хората са по-топли, а човешките взаимоотношения са по-добри. За проучвания обаче в САЩ е по-добре. Веднъж месеца заминава за щатите, за да преподава на студенти. Там се обучава и на нови технологии и наученото прилага на своите пациенти в Турция. Ние използваме най-напредналите технологии, които са известни на света за диагностични и за лечебни цели. Аз съм специализирал в инвитро оплождането и ако погледнете нашата статистика, месечната статистика на забременяването, ще видите, че сме на високо ниво в Европа и определено на много високо ниво спрямо Съединените щати. Инвитро оплождането е най-доброто възможно лечение за двойки, които искат да забременеят и по много причини не могат. Едната причина може да е, че тръбите са блокирани и спермата не може да достигне. За тях инвитро оплождането е най-доброто лечение. Ако има проблеми с спермата, инвитро също е най-доброто лечение. Доктор Аричи разказва, че много жени отлагат майчинството за по-късна възраст, когато няма такъв голям брой зрели яйцеклетки, които да могат да бъдат оплодени. За тях инвитрото е много добра възможност. Няма възрастова граница за инвитро, но въпреки това при жените над 45 годишна възраст възможността за забременяване след процедурата е много ниска. Ние не отказваме процедурата на жени, които искат да забременеят след 46-47 години, но е много трудно. В клиниката по инвитро използват нов метод, наречен метаболомикс. С него при едно прилагане се избира най-здравия ембрион и се повишава процента успеваемост при инвитро. С метаболомикс определяме най-добрите ембриони, като ги разглеждаме под микроскоп. Това е много изследващ метод, за да огледаме някого. Ако изглежда добре, значи този човек ще е здрав. Според статистиката при жените под 35 години присаждането на един ембрион е с успех 25-30%, докато с метода метаболомикс достига до 50%. В големите клиники е от значение при присаждането да се избере не просто ембрион, а здрав ембрион. В миналото инвитрото се свързваше с многоплодни бременности. Въпреки че много от тях са завършвали с щастлив край, голяма част от тези бременности създавали различни проблеми поради факта, че в матката се присажда голям брой ембриони, нездравословни за износването от една жена. В идеалният вариант женското тяло се грижи най-добре за един ембрион. Многоплодната бременност с близнаци може да е лека, но аз мисля, че не е здравословна. С тризнаци и четиризнаци определено има много голям риск. Затова аз не връщам много ембриони. Да, аз искам моите пациенти да забременеят, но искам здравословна бременност и здрави бебета. Затова един или два ембриона. Методът метаболомикс дава възможност, наблюдавайки под микроскоп, да се прецени кой ембрион е най-качествен според морфологията, т.е. формата. Затова имаме няколко подхода. Например, до 5-я ден ембрионите живеят в хранителна среда. Специалистите смятат, че най-добрият е излязъл напред. Заедно с метаболомикс се прилага и още един подход, наречен предимплантационна генетична диагностика. PGD е предимплантационна генетична диагноза. Ние можем чрез оглеждане на ембриона да установим дали той е генетично нормален или не. Взимаме биопсия от една клетка от ембриона, когато ембрионът е на 3 дни. Тоест на 9 клетки и ние взимаме една клетка. Можем да използваме различни техники, за да идентифицираме броя на хромозомите на този ембрион. Ако хромозомите са нормални, като изключваме Даун синдром и други хромозомни анализи, ние ги идентифицираме и можем да предотвратим генетични грешки.
Използваме PGD и ако мъжът и жената имат генетични наследствени заболявания и не искат да ги прехвърлят на тяхното дете. Тогава можем и това да предотвратим. При този метод от ембрионите се взема една клетка и се наблюдава хромозомната й структура. Към момента вероятността на жените под 35 годишна възраст да забременеят с трансфер на един ембрион и избран според външния вид е 25-30%. С новия метод с трансфер на един избран ембрион, вероятността за бременност достига 50%, а с трансфер на два ембриона 80%. Доктор Аричи с гордост споделя, че в неговото отделение помагат на безплодни двойки от цял свят. Имаме много пациенти от Европа и Съединените щати. От България вярвам, че бихме могли да имаме повече, защото двете страни са много близо една до друга. В нашия център по инвитро имаме по 15-20 пациенти на година. Но аз мисля, че именно защото сме близо, можем да имаме повече пациенти. От Румъния имаме 50, около 30 са от Съединените щати, Германия и Италия. От тези страни пристигат пациенти обикновенно, защото при тях има много забрани. Например, в Германия и Италия не могат да правят PGD. Нелегално е. При нас не е, затова ние го правим. Ето защо много германци и италианци идват тук, за да правят инвитро. Спомням си много пациенти от България. Миналата година имахме няколко двойки. Единият случай беше с българска, със съпруг италянец. В България им бяха отказали, а след това и в Италия. Затова те дойдоха тук и сега имат прекрасна дъщеря. Причината в една двойка да няма бременност е 50/50, смята доктор Аричи. Женската репродуктивна система е малко по-сложна от мъжката. Това, което се наблюдава в инвитро центъра в Анадола е, че проблемът е 60% при жената, 40% при мъжа. Но това никога не може да се твърди с точност. Доктор Аричи съветва двойките и по-специално дамите да не губят време, когато установят, че имат някакъв проблем. Ние ще установим какъв е проблемът и ако има решение, ние ще ви дадем решението. Понякога няма решение, но ние и това ще ви го кажем. Колкото повече остарява жената, толкова повече процентът успеваемост спада. Не е необходимо да се правят 4 опита, за да забременее жената. Ако жената е млада, обикновено до 75% от жените забременяват от втория път. Ако някоя жена не е забременяла от втория път след инвитро оплождане, определено двойката трябва да направи друга консултация и препоръчвам да дойдат тук. Ние ще направим изследване и на двамата в двойката и така ще можем да бъдем по-успешни. И аз съм убеден, че ще бъде успешно. Консултацията с специалистите от Анадолския медицински център и изпращането на документите до Турция е абсолютно безплатно. Всеки, който иска пари за документите, както и консултация извън двата лицензирани офиса в България, в Пловдив и София, е незаконно.